да оставаме една страна всичко, което се случва до сега в футбола, започваме едно ново начало и гледаме да надграждаме, да имаме много дворец, доста косъм двор и ще се опитваме да се надиграваме с тях и да се получи. На какво даваш това трудно начало, което допуснахте това сравнително ранно гол, който до голяма степен реши? Да, така, за съжаление, много леки го допуснахме. Наистина това повлия изключително значение беше за крайния резултат, като ти вкара два гола толкова рано и толкова като отгоре си много трудно се праси в мача. Като ставим вече, като се вземем до преди, това чекахме 10 човека около половин час. Какви сте впечатлението от Бруно Акрапович, вече 3 седмици почти е начало на Локомотив? Какво провини той в отбора до момента? Човекът е професионалист, държи много на дисциплината и сериозното отношение по време на мачовете. Гледа да преведе един дух на победителя в отбора и главно в тази насока се работи. Ще тръгна ли Локомотив на гора с мен? Надяваме се да. Считаме се, че и днеска и публиката беше като барометър за това, което казваме на терена, за което им благодарим, като ни подкрепят по този начин и нашата игра и самочувствието ни се вдига и можем да покажем по-добри резултати.